Здравейте, скъпи зрители! Днес в Укорна трапеза ще излъчим документален филм, посветен на празниците Бъдни вечер и Коледа. Коледа продължава 3 дни, като в народния календар се предшества от Бъдни вечер. Бъдни вечер е вечерта на будуването и на очакването на Исусовото рождение. В този брой на Фолклорна трапеза ще видите интервюта и документални кадри с приготвяне на трапезата за Бъдни вечер и самата семейна вечеря. Във втората част на днешната ни среща ще ви представим обичая коледуване. Интересното е в предстоящия филм, че той се състои от документални видеа, заснети от екипа ни в различни населени места на България. Така ще имате възможност да добиете по-широка представа за празниците в различните региони и етнографски области на родината ни. И така, празнувайте днес с фолклорна трапеза! Седянката, на която изработваме коледарските бебенци, е традиция за нашето село. В тази седянка се включат всички моми от селото и по-възрастните жени, които разказват на момите за какво служат венците, научават ги как да ги изработват и какъв е символа на самите венци за Коледата и за коледарина. Седянката за изработване на коледарските венци се случва обикновено дни преди Коледа. Това, което съм чувала от по-възрастни хора, на седянките наистина момите са правили венци. И така ние решихме в читалището да го възстановим този обичай. Младите чуват нещо от старите, за техните млади години, чуват песни, които те вече няма откъде от друго място да ги чуят, приготвят си почерпки. От какво се изработва този венец? Те на времето се приготвяха, да ви кажа, само от сливи сушени и от захар бучки. Бомбоните излязаха и слагаме и бомбони за по-красиво. На една коричка от липа, от дърво липа се направи коричка и тъй. Знаем, че кръга, нали, който символизира самия венец, е непрекъснатостта на щастието за едно семейство. Овива се с червен конец за здраве, за берекет, против уроки. И всяка една мома, изработила такъв венец, избира своя избранник от коледарите, които посещават дома на семейството, в което живее момата. Бъдни вечер, той е последният ден от коледния пост. Вкъщи оживено баба и майка почваха да се приготвят. Сутринта на бъдни вечер жените отиват рано на чешмата за вода, донасят прясна вода и почват да месят хляба. Първо умесват кравайчета, тъй им казваме ние тук, защото през деня идват малките деца на чутурка. От махлата се събират момченцата,
понеже само момченца ходят и с сопичките си отгоре с кръщче направено да се нижат кравайчета с шарените си турбички, бабите, дето са ги така ли им дават и от махлата във всяка една къща, била по-бедна, била по-богата, по-заможна, във всеки дом са влизаш. Те влизат в дома, викат Боликерчовце, идим на чутурка и баба излиза с престилката си, носи сушенки, ябълки и кравайчета. Той е богатството от берекета, който са пребрали от нивята през годината. Те почват да удрят с опичките си, дядо слага шеника с жито, удрят с опичките си у житото и викат чутур бутур колата, значи те предвестяват, че Коледа ще... идва Коледата. Те сякаш идат децата. Айде, Коледарчета, елати, децата ми, елати. Айде. Елати. Айде да видим. Много ви мълчи. Не напрескочихте, уважихте ме да додите. Мале, аз имам ли тук карамели да дам на туи децата? Каквото имаш? Айде, децата ми. Айде сега тук във шиника. Разгеле, имала съм. Айде, чутим, бутур, долу, долу. Дечата ми, как няма да дам? Баба, въобще си я спала да ви направи. Дай им баба там по едно-две кръвечки. Айде, дайте сега от турбичките да ви сложа от тез. Пойничко, мекички да си ги капнете. Да. А, е така. Пехнига. Айде и ти да си сложиш в турбичката. А, е така. А тез пък ще ги сложим на сопичките. А, е така. Пехнига. Айде. Айде на тебе. Дай сега да ви сложа сушенки, бабе, от турбичките, орехчета. Ай така. Ай на тебе, детето ми. Ай тъй. Аз имете сега и кухънки. За голям бебе. Ей, аз да им дам по една карамела. По една ябълка да сложа от турбичките. Турбичката. Ай тъй. Айде на тебе. Айде. Ай така. Да сте живи и здрави. На уважихте. Вземайте, бабе. Айде, не ти вземете. Айде. Да сте живи и здрави, че до година пак ще ни дойдете да ни погостувате. Айде да ходим, момчета. Да. Айде. Да сте живи и здрави, до година пак да дойдете. Айде. До година пак да дойдете. Готвили за празника? Имало ли някаква специална предварителна подготовка? Преди генаж ден, неделята, биваше за почистване на къщата. Джамал беше по-рано печката, деца топляхме, наросва ми е. После измазваме огнището, дето готвим да бъде чисто за бъдника, когато там го слагаме. Деца храним, бъдника трябва да се гори. И той се слага дърва от круша, понеже тя бавно гори. Той маслото дзехтена го слагам, понеже миросват с него. Свещениците, когато малко вършка се родим, пък кръщаване са миросват. И при други обичаи. А виното защо? Виното и дали причастие в кръвта на Исус Христос. Защо го дялкаш така? Това дърво, дядо, е бъдник. На него ще направим една малка плитка дупка. В нея ще налием
малко винци, зефтин и малко тамян. След това ще турим бъдника в огъня и той бързо ще се разпали. Огъня трябва да гори цяла нощ. Той трябва да свети на Божията майка. Ако го оставим да угасне, то значи ни чакат много лоши дни. Аз сега, деца, отдайте ми малко винци, зехтинчето и тамянчето. Така, тамянчето и започвам по-късно. Така, дай сега винчето. А така, той го пак там. Айде малко зехтинче. А така, сложи го и него там. Айде малко тамян. Сега, вземи тамянчето. Дядото ще го сложи в огъня и ще го разровим малко. Колкото много искрици има в огъня, толкова много пиленца, агънца, теленца и деца ще има в този дом. Дядо, виж колко много са искрици. Да, много са. Това показва, че годината е богата. Ще има много преколта. И животни ще има, и кравите ще увеличат млякото, дядо. Всяка година ли трябва да имаме бъдник? Всяка година, дядо. Всяка година има бъдник, деца мои. Но бъдника не трябва да се оставя сух. Той трябва да има постоянно пепел на него. И пепела сутринта не се изхвърля навън, а се събира. От него една част е поставяме на нивата, другата част е вторяме на лозото и на ливарата, за да имаме голямо плодородие. Мале, а не то да замесим повече, че да има и за кравая, за кулинарите. Замеси, булка. За кравайчетата да има. Да има, да има. Петърчо, ти нареди ли си геранчето? Я покажи на кака си, как хубаво го правиш. Как хубаво брашното. Той, още е малък. А, малък той. Порасна той, порасна. Порасна, ама белите се ги върши. Еми, детенци, ко да правиш? Дай. А, толкова стига. Е, мале, я го виж този. Какво правиш? Не дейтай. Не дейтай, чето, че грехота е. Не се играй с брашното. Ще разсърдиш я до Господ баш на бъдни вечер. Прощавай, мале. Много знае той. Бъдни вечер е семеен празник. Специално за мен е нещо голямо, нещо хубаво, нещо, което, не знам, всеки трябва да го прави. Аз го правя с желание. Специално за хлябовете, за бъдни вечер се прави един хляб, който го наричаме, че обредове хляб. И един кравай голям се прави за коледарите и другите малки се дават пак на коледарите. Хляба се замества само от вода и сурчица и мая. Само че тогава по-рано маята я правиме от малай. Слагаме люти чушки в водата, слагаме и хмел, той нещо завира и попарва се малая и го оставаш да съхне. Хляба присъства във всеки обичай. Хляба е божество. Нещо, което трябва да се почита. Да сложим сега тук водичка, хладка. Адай. Чипка сол да турим, че със сол се замесва. Я да махна аз тази гребната, а тури я там да напречи. Кога я ще се науча те да меса? Ай до година пък. Ти ще правиш боговицата, ще ти помагаме и баба ти и тя тук. О, ще те научим, сега да искаш. Сега да си ме реклика. Да се бъде достатъчно. Тай, сега. Той тесто ще отделиме тъй да има за краваите и за кравая за коледарите. Е тук. И сега тук ще бъде за боговицата. Я цвете тури е тук тъй тъмън да втасва на топа тук до камината.
Обикновено стопанката върти къщата и тя всъщност сбира край себе си снахите и дъщерите и нарежда какво трябва да се свърши. Но снахите са тези, които запрятат ръкави и са ангажирани с къщната работа и с подготовката на вечерята в празничната вечер. Хляба е много важен за българина изобщо. Жителите на квартала отдават особена почет и влагат много умение при приготвяне на коледния и бъдни вечерния хляб, като това се възлага обикновено на жена в семейството, която е облечена празнично и е обредно чиста, т.е. спазвала е пости през всичките дни, за да може тя да въплати своите надежди, емоции, чувства, любов при приготвянето на хляба и те са свързани с надеждите всъщност за по-добър живот на нея и на семейството. Ври, мале, ври, ще стане! Ай, Ванчо, ела така може да стане. Обредният хляб, в зависимост от това дали е Велик ден или Коледа, има различна окраса. При нас тук присъстват фигурки, които наподобяват животинки и съответно те са в поставена кошара, защото това е бил поминъка на българина на времето. Хляба на бъдни вечер е, може би, най-богато украсения хляб, който изобщо се приготвя по празници. Знаем, че българите са се занимавали с животновъдство и растениевъдство, затова върху бъдни вечерния хляб присъстват кошара с агнета, лоза с грозд, буре с вино или житни снопи, натрупани на кръстци. Това всяка стопанка сама си избира, но той е задължително да е богато украсен. Славите ли, млада Бога? Славим, славим! Добре дошъл! Добре заварили. Аз къщи и Бог с мене. Е, дай Боже, дай Боже. Айди, деца, разтилете сламата. Айди, Мари Кейти. Айди, моето момиче. Айди, тъкачка. Дай ти сала. Айди, айди сега, неделке, застили ми сала. Айди, мале. Айди, ще да опъним. Мале, чакай, взема паралията. Милечо! О, не! Да, вечер... Не се слага паралията, вечер са вечеря доли на земята. Върху слама се слага мисалът, както се е родил Господ Бог Исус Христос в яслата. Живе на земята. Милечо, направи два кавака да се накладе житото през лятото. Още ни братика, дядото, голям ерикета има за лятоска. Отивай за палишника, та вечер е къде с палишник. Мале, аз го забрави този палишник. Да видим къде го изкарам. Ами виж там. Айде. Спомените на моето детство е една вечер, която така сме чакали с много голямо нетърпение, с много, много голяма радост, особено децата. И като че ли в този ден във въздуха се носиха така особени миризми, много специфични, много точни, точно за този ден. Може би от това, че се правят гушките, нали, миризмата на зелето, подправките, които се слагат вътре. От това, че вкъщи всичко се подменя с ново, постилат се нови черги. Как сте празнували бъдни вечер? Какво си спомняш? Ами, мама като стане още тъмно и не вика, тогава нямаше часовници. Води ми се по мейчината. Има и ни звезди на гъсто, кокошката вече наближава да зайдела. Поне мама вика, айде, ставайте, мийте се, обличайте се, че днеска и застягаме за бъдни вечер. И започва тя, айде, карам мен, аз съм най-голямата. Едно време имаше помогу деца вкъщи, братилът е голям, праща ми, върни с зелето.
Ма тъмно. Няма тъмно. Ястията трябва да са тек, защото българина и вярва. Той вярва, че живота продължава, въпреки неблагополучията, въпреки неприятностите, животът върви напред. Тек, защото да има още да се присложи към трапезата. Например, когато се гради къща, тук в труд, и до сега се спазва този адет, се оставя било ъгълче, било част от стена, се оставя недовършено, за да има още какво да се работи. А сега, Булка, ти да отидете да носите ястията, да ги донесете и децата ще помогнат. Всички ястия ли, мамо, да донесеме на трапезата? Донесете всичко, каквото сте приготвили. Добре, мамо, добре. Всичко, да. Айде. Ами, ще донесат всички. Те свещичка да донесат. Ще донесат. Аз си вида. Вие ги носете, пак аз за всеки случай пак ще ги преброя. Нали трябва да не бъдат четни. Заповядай, бабо. Мерси, моето момиче. Дайте, така че да се А, така. Ей, ето, работни. Мамо. Работни деца, работна Булка имаме, бай. Я да ги преброя за всеки случай сега. Ето, има и грозди, има тиква, има сърмички постни, пуканки, сушенки, и хълва, маджунена, мъстакули, боб. А сега забравили сме чесъна и орехите. Вярче, иди ги донеси, бабо, пак аз ще взема да сляза долу в избата и да донеса меда. Добре. Айде, ма. Айде, Емо, ела да й помогнеш за дървата да ги оставиш до огнището. Ой, донесъл си едно малко винце за трапезата. Ох, ще е студ навънка, да знаете. Айде, Ване, сядай. Айде. Айде да седи около трапезата да се нареди. А баба и къде е деца? Тя учи ли да донесем еда да се подсладим от избата? Ето, ма, ето, ма, ето. Айде. Носе го, носе го. Заповядайте. Ето и меда тука. А, така. Ох, защо само пласнясти сте наредили на суфрата? Ох. Само после. Ами, бъдни вечер. Бъдни вечер е днес, е. Пости са, не се яде блажно. Юрдане, с Булката и зарзалта тази година нищо не роди. Зими с брадата да я заплашиш. Белкин път до година роди, като не роди, ще отсечем и толкова. Добре, тате, добре. Я. Зими си я мрълка, че то... Че то вънка студено. Да, Булка, иди са наметни. И ти не дей за затай. Айде, зими на Петърчо. Наметни са. Ще родиш ли или да те сека? Не дей го сече, то ще роди до година, ще роди. Няма да роди, една година не е родило, втора година сигурно пак няма да роди. Не дей, ще роди до година, ще видиш, ще роди. Решил съм да го отсека, не можеш да ма спреш. Не дей, то ще роди до година, ще видиш. Айде да се прибираме, че всички нас чакат да вечерям. Всяко хали, какво стана за зарзалата? Всяко ли е? Тук ли сме всички вече? Оставихме я за сега, дано до година да роди. Дано да роди до година, като си оплашил сега. Дано. Я, аз да отбира по-сериозни въгенчета, за да мом да прикадим. Дай ми тъмянчето. Ето, така. А, така.
благословена да е земята и да ражда повече жито през зимната година. Дай Боже. Амин, дай Боже. Хляба задължително го взема най-възрастния в семейството и го вдига високо, прави благословията, а високо го вдига, това пак е символ, за да може житото да израсте. Стопанинът е върховният, най-важният тукана. Вдига питата, благославя, пожелава на семейството всичко най-хубаво, да са живи, здрави, са щастливи. Първия залък задължително се поставя пред иконата на Богородица. После се вдига пак високо на камината, втори залък, третия е за трапезата. И чак след това вече най-възрастният човек разчупва питата, като в нашия край се започва от най-мъничкото. Тази нощ, деца, е най-дългата и най-святата. Тази нощ се е родил Спасителят на човечеството. Според християнските вярвания, идването му на този свят било съпроводено с ангелски песни, които носили мир и спокойствие на земята. А нас ще ни посетят коледари, които ще ни донесат благата вест. Ще ги почакаме. Да. Може да са някъде надалеч. Трябва да обикалят. Село голямо, тук да спрат, там да спрат, да попеят, да поврачуват. Не, не са и тяхните. Всички ще дойдат. Ще дойдат, чакаме ги. Чакаме ги. Как се гадае на бъдни вечер? С какво? По много начини. Гадае се по огъня. Огъня не бива да загасва, защото трябва за това, защото да се поддържа топлината на огнището, и по огъня се гадае дали ще бъде плодна годината. Колкото искри, толкова и плодороди. Част от сламата се дава на децата на дома сутринта, като се събудат, на другия ден сутринта, като се събудат фактически на Коледа вече. Да. Отиват и я връзват на снопчета по клоните на дърветата. Това е с цел да се просто да, колкото сламки има в сламата, която са навързали, толкова и плодове да дадат дърветата. Друга част от сламата, една част от сламата се оставила и се е сплитала на един сплит, на една връзка и се е запазвала до нова жътва, до нова жътва, до жътвата на следващата година и на този сплит се е вързвал първия сноп. След като се опожени първия сноп, с него се е вързал и след това са правили нови ръкойки, нови снопови. Когато бабата поръчва на децата да вържат с пояса на бащата, паничката с жито, защото се слага жито за берекет, поръчва да се увие, да се направи едно кръгче, за да не бягат кокошките по кумшиите. Орехите се чупат на трапезата, изяждат се, обаче черупките се събират и чупат се, ако добре се чупат орехите, така добре ще се чупат, ще се люпят яйцата. Нали? И няма да има полоци. Полоци са те незамътени яйца. Освен молбата, желанието за здраве, за берекет, българина винаги искал да бъде, да има и в кеменето, да има парички. И се счита, че именно на бъдни вечер, който получи паричката от питата, от баковицата, той ще бъде късметлия. Той ще бъде през цялата година късметлия, ще забогатее. И затова с нетърпение са чакали да получат паричката. Планински събор Балканфол.
Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! Деца, вземайте. Булката с тиква много сладка си е направила. Как ти обидайте? Хубава тиква сте направили. Ама те са големте от билата. Дайте, драго, колегарите! А? Колегарите! Заставаме! Заставаме! Ох! Ще взем ти даруйте всичкото. Коледарите са изключително, макар и неканени, изключително чакани и желани гости във всяка къща. Специално за тях се приготвят коледни караваи, с които те се даряват. Стопаните ги чакат да дойдат, защото носят със себе си надеждата за по-добър живот. Тоест, те, посещавайки къщата на стопанина, пеят и наричат за здраве, за берекет на хората, живеещи там, на животните, да е плодородна годината. Това е много стар български обичай, който не знам да има аналог някъде по света. Тук в квартала, няколко дни преди Коледа, младежите се събираме да учим коледарските песни в дома на Станеника. На бъдни вечер пеят до полунощ, след това се разделят на две групи, два кола, по 10-15 мъже. Обикалят селището, отбиват се във всяка къща да славят и благославят за здраве, берекет, за добра реколта и голямо домочадие. Коледарската група към читалището е основана 1973 година и ние сме нейни продължители. Как се чувствате, когато сте част от тази коледарска дружина? Вълнението е голямо. Просто е страхотно. Всеки трябва да опита, за да разбере точно какво е. Да те посрещнат радостни стопани, домакини, целите семейства, които са се събрали на Коледа. Дори очите им се пълнят със сълзи от вълнение. Ами според мен най-ценното е настроението и емоциите, които обичая принася в домовете на хората, по които ние така обикаляме. И все пак запалвай и младите момчета да тръгнат с нас
и самото настроение като цяло. Заиграване характерно само за нашата Коледа. Никоя друга Коледа няма такава стъпка, нали, игра за играване на коледари. След като вляза в самия двор на дома, коледарите заиграват на припаднала и това заиграване се получава само на тази песен, на никоя друга. Нашия танц, който го изпълняваме в цяла Добруджа, може би единствено в село Бабок, имаме този танц типично коледарски. Аз от малък танцувам. За разлика от цялата наша област, единствено ние танцуваме. В село Бабок се танцува на Коледа. И аз не мога да ви кажа откъде е тон. Този танц, може би от, на времето и ние идваме от Тракийската фолклорна област, там се играе, може би оттам е останало това в обичая. И старите коледари не са ни казали, но аз предполагам, че е така. Направи ни впечатление, че се носи гарва. Гарвана означава дълголетие на хората. Зато и се носи. Това също ли е стара традиция? Да, да, непременно. Имахме специален човек, дед носиш гаргата. Аз като не нося гаргата, няма участвам, казал Коледата. Винаги ли коледарите на Бабо са съпровождани от музиканти? Да, винаги. И задължително само от кавалджи. Единствено и само кавалджи съпровождат нашата Коледа, която мисля, че е една от най-добрите коледи в регионален и национален мащаб. А ли деца за кой ще дошли? Ще пеем ли, ще играем ли, ще свирим ли, кой ще правим? Дойдахме да пеем и да се харесаме и да се вземем момата. Виждаме, че и колака се направили. Кой го прави този колак? Момата не го прави колака. Значи тя се е подготвила предварително. Колака хубав като момата. Отидаме у нас, долната мала, като отидаме, казаха ни колака е ваш, обаче дойдаха други ергени, взимаха колака и изпреваряха на. Топът дойдаме по-рано, да не можем да изпустим колака. Да видим колака. Сега, ако попеете хубаво, ако харесаме, с колака може и момата да дадим. Ние докато идвахме по пътя, пяхме, репетирахме. Ами най-напред ще изпеем за тебе една песен, тя се казва Стар Стърнина, гости дошли. Стар Стърнина, гости дошли, Станинине, Господине, гостите му, стари слуги, Станинине, Господине. Те са дошли да го питат, Станинине, Господине, де спечели това си мане, Станинине, Господине. Стар Стърнина, й отговар,
говоря, стани ни не, Господине, аз имам девет синка, стани ни не, Господине, девет синка, девет ровца, стани ни не, Господине, доплатни на ора, нора, стани ни не, Господине, следплатни на жертва жена, стани ни не, Господине, дойде година, берке стана, стани ни не, Господине, наполнил сам девет хамбара, стани ни не, Господине, девет хамбара, жълто жито, стани ни не, Господине, дойде година, кътлак стана, стани ни не, Господине. Пех коледни песни от някъде 79-80 година. Бях дълго години секретар на читачка Капитан Андрея. Това, което съм запомнил от моите колеги, пък и от близки, от познати фактически, коледните песни започват своята подготовка 30-40 дена пред самите празници. Значи те се събирали на билюци, на групички се събирали, по самолъците, по седянките са пеели същите песни и от порядъка до 40-50 песни се научавали. Заучавали се толкова много песни, за да може, когато се отиде в определено семейство, там, където, разбира се, има предварителна оговорка, че ще се отива, защото до голяма степен това нещо предварително се е договаряло. И то не с семейството, а с момата, примерно. Това е главно, хубаво да се отбележи. Тези песни са по своя смисъл много силни, много емоционални, има в тях голям смисъл. Смятам, че всеки един, който харесва фолклора, е чувал за тях. Ами са, имаме голям син. Той дето го няма, Митко ли? На каслата, яма. За него... Разбрах, че е трудна година за агнението, ама ще изпеем и за него една песен. Дано да е береклия. Дано да е блага вест, хубава вест така. Да кажи, че всичко е минало така. Той, щом са е забавил, значи има нещо. Ще близне сигурно. Седи юнак на край града, коладеле на край града, на белкама коладеле, и си пие благо вино, коладеле благо вино, подмедено коладеле, и ракия два шварена, коладеле два шварена, повторена коладеле, слугам убема, малкай мома коладеле, хем покани, хем го моли коладеле, пию начале благо вино, коладеле благо вино, подмедено коладеле, и ракия два шварена, коладеле два шварена, повторена коладеле, добър юнак отговаря, коладеле и да пия, не ме хваща коладеле, зара твойта танка снага, коладеле танка снага, фиданова коладеле, бяло лице лебедаво коладеле, черни очи черешови коладеле, тебе пеем добър юнак коладеле, и от богати твай на здраве коладеле. В село Белцов, както при всички коледарски песни, пеят за здраве, пожелават берекет, но в същото време нещо по-различно, което е за коледарските песни в Белцов, е, че те са свързани, част от тях са свързани именно с историческата съдба на българите, с робството, с това, че ние сме близо до Дунава, която е била граница на Османската империя, оттатък Влашко е свободната земя, докато ние тук сме робската земя, и в песните те споменават именно и робството, и робите, споменават и тая свободна земя от татък Дунава Влашко, което за нас е много като символ на свободата и така очаквана от населението на Белцов. Леле, варе, свети, Георги, кола, деле,
отървение течко, черно робек поладели, че ти дари, скъпо даре поладели, скъпо даре вако ове поладели. В Белцов коледари са само ергени. При нас няма някъде другаде за малки момченца, при нас са само коледарите, мъже за женени, момци, ергени, както ги им казват. И те тръгват от полунощ и до сутринта непременно трябва да са обиколили селото. Казват, че коледарите слънцето не трябва да ги види, коледарите не трябва да се срещнат с другата група, че е на лошо. И коледарите в Белцов всъщност са най-уважаваните от край време. И те са натоварени, както и всичко друго на тази вечер, с много магическа сила. Вярва се, че на коледарите се гледа като на първите вестители на радостната вест. Затова те пеят Бог се роди Коледо, Бог се роди с нощи вечер по вечери. Те са първите, които носят благата вест на всички, че се е родил младия Бог. Много интересен момент е и самите тояшки на коледарите. Не случайно те са дебели, високи, яки тояги, защото те с тояшките в ръцете и с добротата в сърцето си, песните, които пеят, те прогонват злите сили. А се вярва, че по бъдни вечер около Коледа това са мръсните дни и трябва да прогонят таласъмите, караконжулите според бабите. Те воюват срещу тях. А за това, момче, малко, нямам да изпеете една песен. Имаш брайно ли, малко, момче, малко, момче, брайно ли, шесто пръсто, брайно ли, злато косо, брайно ли, среброносо. Дай го, брайно ли, цар да стане, брайно ли, ваша земя. Имам, брайно ли, то е малко, брайно ли, некадърно. Той не може, брайно ли, кон да язди, брайно ли, войска да реди. Никой не ще брайно ли, кон да язди, брайно ли, войска да реди. Никой не смене, брайно ли, на стол да седи, брайно ли, писмо да пише. Майка ми беше на времето голяма певица и знаеше много песни. Отидаха при нея, направихме на касетофон направиха много записи. Още един-двама участници от групата също, от тяхните стари баби и прабаби, се записаха някои други песни. И вече с секретарката се прецени кои песни отговарят за този район най-добре. И така започна подготовката за коледуването. Всеки от групата е заинтересован и сме обикаляли по наши по-възрастни близки, баби, дядовци, които на времето са коледували. И събираме както и песните, така и нарицалките, така и всяка подробност по ритуала, с ходенето, с влизането, с нареждането на трапезата. Песните са автентични, изпълняват се на принципа на антифонното пеене, т.е. групата е разделена условно на две, едните пеят, другите отпяват, характерното застъпване на вокала. Разсърди се, малко е момче, ой, коладе, мой коладе. Давай, късина, те къси, ой, коладе, мой коладе. Че не за го женили, ой, коладе, мой коладе. Малка е мома, ой,
си, ой, Коладе, мой Коладе. Имаме тук две моми, Галинка и Вярка. Ще ни изпейте ли една песен за тях двечките? Те са ви подготвили хубави подаръци. Ще ви спеме, ще ви спеме. Похвали се, малка и мома, дойде лемо. Леле, Коладеле, на майка си, на тека си, дойде лемо. Леле, Коладеле, че ще дойда добри гости, дойде лемо. Леле, Коладеле. Имат такова поверие, че коледари, като дойдат вкъщи и като знаят, че има мома, значи тук тая година нещо ще има. И нали ви виждате, че момичета чакат. Която мома си хареса Ергена, тя си му слага венче. Венче слага и кърпа, дава и фактически вече се очаква, че тази мома тази година вече ще има сватба, вече има величавка. Това винаги, това го знам. И аз на времето, като съм ходил и на нас, тъй са ми давали венчета. Този каравай се казва три рога. Той се дава само за коледари. Фактически се правят три парчета в тесто и го увиват така. После правят като един крендил. Формата му е интересна. И те с кренделят по един път са промушвани. Ето това, тук рокчето се вижда едно. И така се натиска малко и рок трябва да стърчи. Как се нарича при вас водача на коледарската група? Аз, както знам, войводата им казва. А него стопанката му дава питата и той нарича задължително войводата. Тази благословия, която днес ще чуят зрителите във филма, автентична ли? От кого я знаеш? Автентична. Тя тази молитва си автентична, местна. Тя е от нашите, от местните тук и аз се знам от баща ми. И от, той от пък по-възрастни от неговите родители, тя си автентична. Силна ли е магията на словото? Е, според мен е силна. И има нещо, някаква сила. Който я казва тази молитва, трябва да я казва от сърце и с вяра. Ой ви, момци коледари, що си пътя пътувахме, що си друма друмувахме, та дойдохме в таз къща, пред Чимшир порти. Дваш потропахме, трич похлопахме. Ние си мислим, че ще излезе сърдрит, дратлив човек, а той излезе добър стопанин. Кажете, дружина, давай! Добре! Та бръкна в кои джубови, та изкара китка ключови и отключи Чимшир порти и не въведе в равни дворове. Кажете, дружина, да бъде! Добре! Та ни добри дара, добра дара, вид, привид, кравай, накрабая, сърмай злато, кръст докато. Кажете, дружина, амин! Амин! Айде на здраве да се почерпите! Айде да се сгреем малко! Да! Пинете, да видите какво хубаво вино сме направили с моя син Йордан. Айде на здраве да се живи. Здраве, живи и здрави да бъдете всички. Да сте живи и здрави. Айде сега да видим какво ще ни кажат. Много сме път пътували, друмували, тежки кали потъпкали, тъмни нощи прибивали и сме дошли тук при вас, при тос нас стар стареник и млад господин. Той се поднесе, като сокол във висине, като риба в дълбине. И ни дари подари тая вита бяла погача, дето я брали и трупали, вили и китили, момци кривошапки, моми танковейки. От благослови, дружина! Амин! Тази чест му била ни много, ни малко. Дарили го стора чест. Телитни му кравички, ягнитни му овчици, ройни му пчелици. От благослови, дружина! Амин! Дарили го трета чест, най-добра чест. Големи ниви, вишни копни, малки ниви, чести кръстци, кръстчица, вейчица, люлчица, флюлчица, малко момченце, на пръстче му златно пръстенче, под мишничка медно кавалче. От благослови, дружина! Амин!
имаме по 6-7 групи, които обикалят различни райони на селото. Стараем се да може във всеки един район да има група, да обходят повече къщи, защото хората ги очакват вече с нетърпение и го присъздаваме наистина както е бил преди. С нетърпение чакахме да дойде 12 часа, за да дойдат коледарите. Ние будните сме винаги чакали да видим коледарите. Притропват в 12 часа, пеят там, викат и дедо. Дедо излизаше тук, посрещаше ги, влезте момчета, влиза тук, те пеят, наричат ни, наричат за берекет, за животновъдство, да има кончета, да има прасета, да има телеца, да има деца. Всичко да има. Да има мир. Най-важното мир да има. Голям спомен. Състоягите тук, с кривачите, тогава носки по-специални кривачи, с жаги тук на Тушарски, които да качат новците краката и на тя налудваха геврячите. В турбичките слагахме месото. Но аз съм подил лес. Ходиме, пееме там, коледните, задираме, къде има моми. Отидохме в доле в тези, кажи, стайковите. Има три моми. Коя е с коя по-хубава? Викаме, слушай, ще фанем една мома, ще несеме. Они като готове, ще ти дадеме коя искаш. Аз се обърнах на там, разбираш ли? Колегите изскочиха и те ме затвориха в тях. Айде, дайте момата сега, бе. Изимат от въглищата, от котела. Има намазъка цели. Аз смеят се смеят през всички за кашмир. Другия ден, сутринта, се прибираме, отиваме в някои къща, както виждаш тук на Оджака, голяма жерава, месо много, сушеници, пълна турба на този, пълна ноня, тикви с вино. И в котел се ни дава вино. Печеме, ядене, пиене, коледа. Ен коледа, ен от бъдните вечери. Баба и майка ги даряват, хляб им дават, брашно, нали, сушени плодове, сухи чушки. Кой каквото има? Пари, дрехи, слагахме едно бури на карусата, урата дарява вино. Те са всички дарови, които събират коледарите, не ги разпределят помежду си. Значи, отделят си една малка част от тях, за да празнуват Коледата и тяхното посещение на домовете, нали, на къщите, в които са ходили, а останалата част я обявяват на търг и я разпродават. Другото продавахме за дарение на селото, да се правят чешми, стаичката там на гробищата. Помага на бедните, тези, дето имат много деца, пък са вдовици. Те дават за помощ на селото. От стопаните събрано, пак за стопаните. Хайде да тръгваме. Голю Иванце, утре да дойде на голямото оро. Ама да вземеш и момите. Няма да забравим, царю, няма. Синките ще дойдем, цялата къща. Пак на вас, сполай ви. Хайде, момчета. И на другата Коледа, пак да дойдете. Ще дойдем, ще дойдем. За да деше коладе, коладеле, тъмено облако, ладе, коладеле. Из облака коладе, коладеле, юнак вика коладе, коладеле. Стой, почакай, коладе, коладеле. Да те даря колади, ще ти играят някой западе. Да те даря колади, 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 колади. В този брой на Фолклорна трапеза видяхте как се празнуват Бъдни вечер и Коледа в различните региони и етнографски области на България. Следващия брой на Фолклорна трапеза очаквайте другата седмица, която се пада последна за декември и за тази 2021 година. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за новогодишната трапеза.
За днес от мен и екипа на Фолклорна трапеза, довиждане, приятели,